Здравейте, скъпи приятели, в този подкаст ще си говорим на къде отива София, кой ще я превземе, света София, кой ще покровителства. Ще говорим и за политическите интриги, кой на кого ще даде и кой от кого ще вземе. За всичко това с анализатора и политика Страхил Ангелов. Усин Ангелов, здравейте! Здравейте! Да започнем с София, защото знам, че вие е на сърцето, вие си живеете в София, искате да имате кмет, обаче мъж или жена, ухо или кмет, който ще върши работа, а не му се търси просто пост, за да взима заплата. Човек, който е касичка и си плаща, или човек, който наистина минава през редиците и иска да стане кмет на столицата. Кмета на столицата ще бъде жена и се казва Ваня Григоро. Ваня Григоро? Вие имате ли съмнение? Тя беше втора на балотажа. Тя не може да е втора на балотажа, защото е на балотажа. Да. Завърши втора в изборния ден. Имаше по-малко гласове от Васил Терзиев. Това е Васко Ухото, който ще бъде пометен в неделя. Това съм абсолютно убеден. Аз лично нямам никакви съмнения. Обаче има подкрепа и за него. И това е кмет, който ще свърши работа. Кмет, който ще остане, според мен, верен на това, което обеща на софиянци. Казват обаче, че бил касичка, че си плащал. Не, кой е касичка? Васил Терзиев плаща на Кирил Петков, за да вземе София. Ми той сигурно долу, нека да плаща, да продължава, защото му е толкова къва да се събере с само измамници, които да го ползват за дойна крава. Това си е негов проблем. Иска, зарязал си това бизнеса. Е Васко Десето, който не знам защо си е зарязал бизнеса. Той е наследил едни активи, защо не си седя на тях и да си гледа живота. Между другото, не е малко странно хора с самосъзнание, което е чисто социално левичарство като вас. И, примерно, този Васко Терзиев да е племенник на Петър Младенов, баща му да е свързан с държавна сигурност. Да, да започнем от там. Да. Никой не може да си избира родителите. Това е важно, да. Но съгласен приятелите подлежат на подбор. Така ли? Така. В този ред на мисли, този човек се събра с неподходяща компания. Това са шарлатани и измамници. И така той ще бъде обран и в неделя вечерта ще гледа като пребозал. Защото той загуби много пари, имиджово ще бъде абсолютно разгромен, той повече няма да може да се появява публично. Ако някой от тези хора си е мислил, че ще може да ми пробута нов шарлатански проект политически, мисля, че в неделя ще разберат, че си излъгал. Кмет на София ще бъде Ваня Григорова и то безапелационно. Тези ще бъдат пометени. Само да ви кажа, че го гласят за следващ премиер по модела, по който Борисов стана кмет и после влезе в националната власт. Да, само че първо самия Борисов е съвсем различен тип човек. Всичко това се случи в една съвсем друга ситуация. И не на последно място тогава зад Борисов застанаха и доста сериозни хора. Не, говори се за Григоас Порухов. Говорим за доста сериозни хора. Най-различни хора. Не знам за какво се говори сега. Това не се в момента коментира. Било е отдавна. Но някои от тях вече не са между живите. А зад Васко Ухото, който нали, племенника на другаря Петър Младенов, е застанал Кирил Петков, случайника, Асен Василев, който се оказа, между другото, че е бездомен, защото той отишъл да гласува в Хасково. Представете ли си, този човек е пътувал до Хасково и чак там е разбрал, че той няма адрес на регистрация. Е, там живее майка му в Хасково. Да, не, но той няма адрес на регистрация, да, защото той явно живее у спецови. Мислите ли? Не знам. Той да каже. Това е сериозен казус. Между другото, господин Патарински, в България в момента Министерство на финансите се управлява от човек, който не може да даде смислен отговор къде живее. Между това нормално ли е? Ами Сарафов утре като трябва да го забере, откъде да мине да го вземе? Като каза Сарафов и Асен Василев, че и Спецов, помниш как Спецов беше регистрирал фирма на кулшар, който ходиха там от ГЕРБ в една... Спецов е... Чакайте малко. Спецов е доказан данъчен измамник.
Mm-hmm. Той, той продал фирма на малоимотен ром от Лом, за да избегне плащане на данъци. Данъци. Като Ал Капоне се опитва. И сега той ръководи приходната агенция на родината ми. Заедно с някакъв, който не може да обясни къде живее. Е това... Аз съм безхаберници. Вие, между другото, много хубаво ги пращате в вашите публикации в Фейсбук. Ги пращате там, където за сега имат сигурен успех в Хитрио. Значи, това е много важно да се знае. Партията мандатоносител с претенции да управляват България, излъчи ли премиер в лицето на самоназначилия се академик Денков, той се самопровъзгласил за академик, защото в качеството си на министър на образованието служебен, са победили на първи тур само и единствено в Хитрин. Вижте каква ирония на съдбата. Хитрин. Да. Хитреци. Между другото, Хитрин. Може би. Имаше там една голяма авария с един влак, управляваха и ДПС, и след ГЕРБ. Като, след като загубят и останалите балотажи, защото те ще загубят всичките балотажи, моята прогноза е, че тези хора в понеделник ще се събудат с един кмет. В Хитрин. И може би там да преместят столицата. Може също съседание на Министерски съвет Денков да го проведе в Хитрино. Ще е доста интересно, да. Обаче да отидем към това... Или в Курил. Кой ще им помогнеш? Отиваме и към Курил. Кой ще им помогне? Не, те ще отидат към Курил. Аз нямам работа в Курил. Кой ще им помогне обаче, защото Борисов каза, че няма да ги подкрепи за това да има сглобки и в София. Той е склонен да си понесе загубата от това, че София 18 години е била на ГЕРБ и иска обаче другите градове, които са равносилни от първия до шестата тия областен град, са равносилни на София. И той Борисов ги взе. Да. Това казвам. Ето Пловдив е ясно има вече. Има няколко балотажа. Пловдив всичко е ясно. Пловдив ще бъдат пометени както ще се случи в София. Пловдив ги очакват цунами. Стари Братов, аут. 70 на 30. Толкова ще и в неделя в София. Имат някакъв балотаж, мисля, че където водят, ама не знам, доколкото разбрах, другото место в България, където са на първо място и са на балотаж, Разград също ще го загубят. Ще се събудат само с Хитрин. Това предстои да се случи, след което аз вече не виждам на база на коя легитимност, на база на коя електорална подкрепа тези може да продължават да претендират да управляват държавата. Обаче Кирил Петков днес в социалните мрежи излезе с една снимка. Колаж. Ваня Григорова зад нея. Волен Сидеров, Георги Първанов, Николай Малинов, Костадин Паскалев, Румен Петков. И казва, това ли искате? Тези хора, които едва ли не, той ги пришива към Митрофанова. А, намесихме ли Митрофанова? Извинявай, пропуснал съм го. Да, няма. Крайно време беше. Уважаеми зрители, крайно време беше. Инфантилната градска десница. Това са едни хиперактивни хорица, които до петък ще ми пришият и Садам Хюсейн и какво ли още не. Така че... Щях да питам към тази снимка, слагаме ли Бойко Борисов, който знаеме в първия си мандат беше в добри отношения с Първанов, с Волен Сидеров, коалиционен партньор. На първо место никога не коментираме снимките на Кирил Петков, защото ако е така, нали, аз знам доста и негови снимки. Още че не се появяват на бял свят, господин Ангел. Как да не се появяват в парапета само. В пространство има Кирил Петков на парапета, какво му е? Нищо тази е, снимка да си гледа и да не се занимава с неща, които не са му ясни. Защото се говориш там за едни пици на значи да пришиваме? Кристали. Нищо няма какво да пришиваме. Не, пици на кристали, това между другото, вижте Кирил Петков на пресконференцията онази вечер. Гледах, една широка усмивка показва венци, зъби. Гледах, когато някой народ е казал като плаче на сватба и се смее на погребение. Не, окей. Не, окей. Когато някой седи и ви се хили без да е смешно, очевидно нещо не е наред.
Така че също трябва да коментирам. Кирил Петков е случайен. Кирил Петков си заминава. Той няма да бъде повече участник в обществено-политическия живот на България. Кажете ми обаче, вие сте опитен политик и анализатор. Какво всъщност казват всички, които са в сглобка сега с ППДБ в парламента, обаче за София това нещо няма да се повтори? Ма какво значи да се повтори за София? Първо, Григорова, даже тя и днеска излезе така и с изявление, не желае никой да се опитва да търгува с съгражданите ни от нейно име. Тя каза, града не е пазар. Мисля, че жената ще си удържи на думата. Обаче, няма нужда най-различни политици с изтекъл срок на годност да се опитват да се прикрепят. Са фотоколажите на Кирил Петков, нали, не са сериозни неща. Корнелия Нинова сериозни обаче хора, наши ни има взе подкрепа от Слави Трифонов за Ваня Григорова. Това как ще го коментирам? Това са техни лични взаимоотношения. Ние се обръщаме към софиянци. Ние искаме подкрепата на софиянци. Добре. Партийните централи в момента не ни интересуват. С какво ги призвавате софиянци да отидат да гласуват с машина или с хартиена бюлетина? Аз гласувам винаги с хартиена бюлетина. Чувствате ли се така сигурен имам, за гласа си? Имам някакъв... остана един много неприятен вкус, защото тая инфантилна креслива общност прояви някакъв нездрав интерес към тези машинки. Mm. Това не е нормално. На какво основание в момента продължаваш да настояваш за балотажа да се върнат машините? При положение е, че господин Патарински на балотажа е една бюлетина с две квадратчета. Много просто, брои се за минути. Мисля, че всичко е съвсем елементарно. Много... Каква е логиката? Много тоест, недействителни бюлетини. Нездрав е този интерес. Този интерес е нездрав. Преди това видяхме някакъв замминистър, пак човек на Кирил Петков или на този други. Асен Василев. Не, има още един. Христо Иванов. Христо Иванов, да. Да, е този Христо Иванов. Да, то сещам се. Той е в коалиция с всички, с целия свят влиза в коалиция. Той за 3 години премина през... Ето, има една идея. Конституционната реформа да стане факт. И си търси приятел. Да. Търси си конституционно мнозинство. Да не отиде и той да живее при Спецов накрая. Много търси приятели, то не се прави така. В политиката не може да си лягаш със всеки. Чувам, че щял... Не, не може на всяко затоплено легло под всеки органче да се мушкаш неща. Щял да отиде при жена си в Европейския парламент юни месец, когато ще го изберат за евродепутат. И там ще... Еми, ако са му останали избиратели до тогава, които да го изпратят в Европейския парламент, пожелавам успех. За България ще е по-добре да отиде някъде другата. Но... Добре, казвате... Това няма да го коментираме толкова подробно, но остава един горчив вкус, че всъщност бюлетините са голяма част недействителни. И всъщност... Как голяма част са? Еми, така казват всички анализатори и любители на машините. И любители на машините държат да подчерта. Да, които с произход жълтопаветен. Е, така е. Да. Как пък така се на тях толкова много им трябва тия машини? И аз си спомнете онзи програмен запис, който Радостин Василев, а златно българско момче, направи достояние на всички ни от съвещанието на колективния орган на така наречената партия ПП. Националния изпълнителен съвет на партията. Да. Помните ли запис? Помня. Помните ли Кирчо Петков тогава какво каза? Че са за малко. Спряко сили имаме 7-10% с ДБ, вика с всичко. И добре, че направихме алабава през президента. С наше МВР. Защото ако оставиме народа да се презентира, нали, няма да ни изберат. И след това вика към островите. За малко сме и към островите. Моето уважение обаче, ако България си беше все пак що горе държава на мястото си, тези хора изобщо трябваше отдавна да са изчезнали от обществения и политическия живот. Обаче забравяте посолството, понеже намесихме Митрофанова, посолството ги държи тези хора на гребена, за да могат да влизат в разни коалиции. Защото аз Митрофанова
ръката не съм изтискал никога през живота си. Наживо съм я виждал два пъти на шипка и не знам, още е някой празник на паметника на Съветската армия на 9 май. Тогава съм виждал Митрофанов. Само, че Галя от посолството мисля, че от другото посолство явно държи нещата под контрол. Е, сега в неделя ще ги изпуснат. Добре, де. Това означава ли, че Борисов подкрепя Григорова и всъщност помага на БСП, защото Корнелия Нинова пък каза, ние имаме червени линии. Ма да правят каквото искат. Да. Не има никакво вече това значение. Обясни. Тук вече е мажоритарен избор. Да, дайте да го обясним. Да. Партиите просто подкрепят. Гражданите на София, борисовски предпочитания, Нинова, Първанов, това няма никакво значение. Никакво значение няма. Ние не сме такива. Ние не искаме то пазарлък, това, тези грозни неща, на които народът ни стана свидетел и жертва през последните 2-3 десетилетия, да продължава. Как няма си, нужда. Как си обяснявате обаче, че БСП, разбира София... се, аз не мога... това е мнението на Борисов. Нинова си има нейното мнение. Всеки от тези хора. Ще говорим, да ще говорим и за Борисов, но да отидеме. 11 съветници ще има БСП София. Това всъщност показва ли, че те трябва да влязат в коалиция с някой? Дали с ПП-тата, които също не им достигат? Сега не мога да преценя това нещо в момента. В интерес истината... То ще е по-важно след избора на кмет, може би. Важно е в неделя да избереме кмет, а не някакъв случайник бизнесмен, който дошъл да купи София. Нали? На това трябва да се противопоставим. Като за начало, това е първия рубеж в неделя. Изборите да приключат много, с кмет. Защото много се говори за преход тук, че преходът всъщност вече е приключил. БСП не са имали кмет в София много отдавна. София била синя. Като кажат София синя, ми то живота вече се промени. Няма синьо-червено. Според мен това в момента не е важно. Да. Не свърши това. Тук вече битката не е ляво-дясно. Срещу една шайка арогантни измамници, кръци, шарлатани. Истински шарлатани. Битката е тези да ги няма. Тези трябва да си ходят. И тази сглобка, която са направени на национално ниво, трябва да бъде разглобена. Е да бъде, ама... Ще бъде. Ще бъде. Падне ли София, това правителство не може да остане в този си формат. Добре, ще ги запомня тези ваши думи. Да ви питам, откъде се познавате с Ваня Григорова, защото така вие открито... Много години се познаваме. Открито агитирате тя за нея. Беше член на БСП. Напусна партията 2013 година, започна... Тя беше активист, между другото, на Солидарна България. Те бяха основния двигател на тогава протестите срещу глобалистските трансатлантически... Шистовия газ, изпълням. Споразумения за инвестиции и търговия, нали? Да. Нещо, което имаше за цел тогава да постави корпорацията над държавата. Сета също така. Сета, да, също, както и добива на шистов газ в Добруджа, нали? Тоест, тя остана някакси с тези каузи, наистина се отдаде на тези каузи, след което отиде в профсъюзите, там достигна до икономически съветник на председател на КТ Подкрепа. Нали? Скандал, при който тя е държала така реч на Сергей Станишев в Позитано, така излезе в информациите, че била една така от ревностните му критички на Сергей Станишев. И тя напусна партията заради тогава поведението на Сергей Станишев. Ага. Причината Бойко Борисов да продължава да е на власт, че днес пак той си е пак на власт. И днес е намерил си е виночерпци, моля ви се сега. Каза, че е загубил София. За първи път го чувам. Добре, да признае. София, загубих София след 18 години. София е загубил, да, но като цяло си е на власт и централното правителството на България е с неговата подкрепа. И на господин Делян Пеевски. Това са хора, премиери в сянка, а на ротация. Те са гласували за тези хора, излъчени от Кирил Петков. Кирил Петков, борец срещу Делян Пеевски, за промяна срещу модела на ГЕРБ и така нататък.
Разбрахте ли, господин Патарийски, да. Разликата е огромна. Едно аз се говори, друго никога се не съм казвал на никого гласувайте за мен, защото ще съм борец срещу Пеевски. Не съм ползвал такива неща. Аз не съм борец срещу Пеевски. И не съм декларирал, че съм. Но тези шарлатани, които години наред обикаляха по площадите, носиха ковчези, бесилки, плакати, работи, протестираха по цял ден, висяха на Орлов мост. Беше нещо ужасно. Вие, между другото, бяхте в 42-я парламент, изведнъж, един от истинските парламенти. Изведнъж те същите хора решиха, че е дошло време да станат сервитьори на Пеевски и на Борисов. Да им донесат кафенце. Точно за това ви вършим и към 42-я парламент. Това не са ли от трепки, бе, господин Патарински? Как да наречеш такова поведение? Как да отидеш да подкрепиш тия хора? Как да повярваш на една думичка, която казват тия хора? Е, не може. Е, дори българския не имам правилен, казват истински, вместо истински. Кой? Кирил Петков. Истински. Първо, Кирил Петков изпитва сериозни затруднения, на който и да е език да сглоби сложно изречение с два глагола. Аз не мисля, че на Кирил Петков проблема му е с познанието на език. Това е мит. Не е това проблема. Но пък Есен Василев е със специални потребности и е грях пред Бог тези, които го използват за политически цели. Не може да използваш такива хора за политически цели. Това е грехопадение. Аз нещо ви питах и за машините, защото, знаете, излезе един хакер, Емил Кюлев, намеси се там и Цанов, който е бил заплашван. Да, от Алексей Петров и да. Така нататък. Наясно съм с този запис. Предполагам и вашите зрители да, са го гледали. Да. Това допълнително срива доверието в процеса. Веднъж е сринато доверието в политиците, в политическата класа, в системата, като цяло. И втори път вече, ако сринем и доверието, тотално доверието в процеса, самия изборен процес, мисля, че няма как да очакваме да излизат хората и да гласуват. В София в неделя ще излезнат, за да бъдат изметени тези. Това сега ще се случи. Пак през БСП и Има такъв народ, Иваня Григорова. Защо през Има такъв народ? Има такъв народ, си имаха кандидат. Да. И право на този кандидат и на всеки партиен лидер е да става, да казва каквото намери за добре. Ако ние стане не, Григорова, ние нямаме намерение да преговаряме с тия хора, те ще кажат, да ние я подкрепихме. И да кажат каквото искат. Да. Какъв е проблем? Право е. Разбира се, потърсете ги и вие, и аз по някакъв път съм и журналист, нали, всяка сряда. Така. Мога да ги търса. Да кажат нещо, но това в момента няма никакво значение. А повтарям, никой няма намерение да води грозни пазарлъци от името на хората. Ние искаме народа да застане зад нас. А това, че Григорова успя да излезе пред Хикимян, това победа ли е и част от стратегията? Победата ще дойде в неделя. Това е състезание, в което няма сребърни медали. Обаче, за второто място не дават награди, господин Патарински. Победител е само един шампиона. Така че това трябва да се случи. Пак да ви върна на чисто тези коалиционни подкрепи, защото и в Благоевград, левицата и БСП също имат кандидат, който е общ. Той обаче не стига до балотаж. Третия Шушков сега. Да, Шушков точка. Бив замминистър на регионалното развитие и благоустройство. Сега обаче в София, това, което видяхме след края на първата пресконференция на Григорова, Костадин Паскалев, да. Той я прегърна, а Корнелия Нинова не отиде на тази пресконференция и каза, ние тук си гледаме националните резултати. И Корнелия Нинова е председател на цялата партия. Така е, на БСП. Ваня Григорова участва от БСП София, т.е. и левицата, не го забравя. И левицата и тя си е Ваня Григорова. Тя участва в момента като Ваня Григорова. Кмета на София се избира мажоритарно. Партийните избори приключиха миналата неделя. На първи тур, тогава партийните листи премерват сила, нали, избират се представителите в общинските съвети от всички партии. Защото на пропорционален принцип. А кмета на София се избира мажоритарно.
Всички казват, че сега започват и сметките, кой с кого ще управлява. Защото сега, ако кмет е Ваня Григоров... А кои ги правят тези сметки? Кои сте политическите си? Лидери. Политическите лидери? Да, особено па за София. Пуска се сега една малва, че Възраждане ще ли да управляват с ПП, ДБ, СС, Спаси София. Смучи София. И им става... Спаси София, как? Смучи София? Не беше ли Спаси? Бонката. Да. Много сериозно момче, браво. Да, добри пари за той, нали? Ама обаче никой не може да докаже. Добре. Той, по закона за държавното допитване. Не само, той с Бойко, той помагаше 4 години. Той беше зампредседател на Общинския съвет. Момчето е работил. Дай толкова казва това момче сега, че ще се прави коалиция ли? Не, пускат сега такава опорка, че Възраждане ще се съберат с ППДП, СС. Еми не знам, намерете Костадинов и Софийската им организация да кажат те какво писат по това въпрос. Че то по-скоро тук Деян Николов е на... Деян Николов се готви да управлява с Мочи София. Да, с IT. IT-то Кирил Васил Терзиев. А гей парада заедно ли ще говорят? Това вече не знам, да. Вече не знам, интересно отправим. Деян Николов ще поведе ли гей парада? Съмнявам се, господин Патарински. Не ми си вярвам, Възраждане постъпват по този начин. Моето мнение е, че симпатизантите на Възраждане в неделя също между ще излезат да подкрепят Ваня Григорова. Това е най-нормалното. Те са се заявили, обявили са се... Той като, сега имаше 6%, които подкрепят Григорова. Като опозиционна партия, всички опозиционни партии, всички граждани на София, които не искат да им се случва това нещо, някакъв да дойде да купи града ни, трябва да излезат. И всички, които искат това правителство да спре да съществува. То трябва да спре да съществува. То е създадено в грях, то е създадено в мрака, в сенките. То не може да продължава да съществува това правителство. Не е нормално Денков да ми е премиер. Усещам, никога, господин Патарински, не съм виждал такива нищожества начало на родината ми. Искам те да си ходят. Усещам, че сте доволен от това, че и Борисов ще подкрепи Григорова. И още по-доволен сте, ако наистина това правителство не изкара мандата си и бъде свалено и аз с вот на недоверие. Господин Патарински, това е София. Тук гласуват столичани. Така. Това не е стадо животни, които някакъв от някъде бадар да подкара в една или друга посока. Това не са концлагеристи, които им се отваря контролирано вратата. Те излизат от обекта и след това заградителните отряди ги прибират обратно. Това са хора с самостоятелно мислене, формирали свое мнение по един или друг начин. Те ще си решат какво да направят в неделя. Аз давам някаква моя прогноза. Такова имам усещане, доколкото напипвам пулса на времето. Спомняте ли си как завърши? А какво мислят партийните лидери си с техна работа? Ако искат, пак повтарям, няма значение. Спомняте ли си как завършиха Иван Таков и Ваня Григоров през конференцията? Изправете се и ще паднат, Фидел Кастро. Да, изправете се, софиянци, и те ще паднат. Да, лозунг вдъхновил поколение латиноамериканци. Браво, и не само. Ангелов. Велик Фидел Кастро. Голяма фигура. Вие наистина сте човек, който мисли за България, но лошото е, че малко са такива, които мислят до край за България и са склонни понякога да си продадат идентичност, да продадат най-милото си само и само да са горе на върха, да ги помилва. На тебе го казаха, те са тук за малко и след това отивали по островите. Тези хора нямат българско съзнание. Те не се чувстват българи. Напротив, те дори се държат като хора, които се срамуват от произхода си. Понеже... Не трябва никога повече да допускаме такива хора. Вярно ли е това, че понеже във вашата телевизия, в която вие работите сега, казват, че по-скоро Сашо Диков се обадил на Кирил Петков, той му мълчи, но му дал да се цитира, защо всъщност се заплашвал този министър за... Вярно ли го е Кирил Петков, го е заплашвал? Да не се обременяваме излишно. Да. Днеска е прекрасен ден. Няма да бъде, моля ви се. София върви към избор на кмет. Върви, всичко си върви напълно нормално. Да не се обременяваме излишно. Ама добре, този човек как може да заплашва и то да заплашва с най-милото на един човек, да заплашва и да хвърля? И то човек подписа декларация с невярно съдържание и на база на тая си долна мерзост стана министър.
Конституционният съд констатира това нещо като грубо нарушение на Конституцията, но явно за да не бъде пък все пак създадена ситуация, в която нали, всички актове, издадени от него като министър, насякъде където се е подписал измамника, нали, трябва да бъдат анулирани. Това някак си остана под тезгяха, докато в един момент Иван Гешев реши, че е време да се продължи напред с преписката. Защо? Но Иван те Гешев? Го махнаха. А, те махнаха Иван Гешев. Помните ли Иван Гешев? Той каза, че е политически буклук. Има много политически буклук. Да, скъса си. И явно те се припознаха и решиха заради това да го махнат. Та тогава той поиска имунитета на Кирил Петков именно заради това. Заради подписаната от него декларация с невярно съдържание. Да, за двойното гражданство. Сега обаче, след като махнаха Гешев, дойде този брокер на недвижими имоти Борислав Сарафов, който в свободното си време е магистрат, и прекрати всичко. Той изпълняваш функцията главен прокурор до избора на нов. Много имоти имал. Той обича с имоти, повече се занимава. Еми, като му остане време. Обаче, хоби му е магистрат за махови, харесва. Кирил Петков е оправдан. Но той може да е оправдан де юре, но пред мен, като българин, когато той е най-нагло и цинично и арогантно е измамил, няма как да бъде оправдан. А той доста хора измами. Като почне дори президента, който така е спокоен и издържан човек, казва, това са шарлатани. Истински шарлатани, страхотен термин. Много харесвам и обичам български език, особено когато го знаеш добре, то е богатство. Дава възможност. Нали, имаше една кампания, с вас сме господин президент. Имаше, да. Така твърдеше Кирил Петков. Сега ми е много интересно Васил Терзиев с какъв слоган ще излезе за неделя. Васил Терзиев, това е Васко Охото. Да. Вие така го наричате или може би и част от София. Между другото, доста софианци наричат Васил Терзиев Васко Охото. Има ама знаете ли това откъде тръгна? От това, че той излезе с слушен. Да, и от песъка е ухо, да. И от песъка е ухо. И нещата се навързаха и мисля, че му отива. Ама Елена Борисова, понеже тя нали... Не знам, това му е партизанското име. Да. Той е наше момче. Това не мога да го разбера. Наше момче. Всички се чуваха в БСП. Атанасов, това тия хора... Аз израснах, израснах с тяхните заклинания. Те излизаха при изподнята от някъде и дършиха държавна сигурност. Искаха да ме лустрират до трето коляно и така нататък. И накрая издигнаха потомък на държавна сигурност и племенник на другара Петър Младенов. Това вие как го наричате? Да дойдат танковете. Или по-добре да дойдат танковете. Или по-добре да дойде Васко Охото. Ще видим в неделя. Ще видим, да, ще е доста интересно, защото ако нещо се случи, което вашият анализ да излезе верен... Че тия ще останат само с хитри, но ли? Да. Не се съмнявайте. Да. Не се съмнявайте. Няма нормален социалист из цяла България, който на тия балотажи отиде да подкрепи те хора, които искат да ми прекръстат улиците, да ми се борят паметниците, те не харесват националния ми празник. Между другото, тези хора са тук, те искат да си правят държава на чужда територия, те се държат като окупационен корпус. Кой нормален социалист ще отиде да подкрепи те? Трайчо Трайков стана районен кмет с много голям резултат за средеците. Явно някаква ядка има на такива. Заради ПСА. По-известно като паметника на Съветската армия, това нали искаше да ходи. Те искат да се борят паметниците. Да. Те паметниците им пречат. Пречат им. Всичко им пречи. Пак ти ви повтарям, имената на улиците им пречи, националния празник им пречи, сигурно химна, да ви... може би езика им пречи и така нататък. А смисъл, този доктор Делян Георгиев, който беше в БСП като районен кмет, сега се бори от ПП в Изгрев. И се обръща всеки ден през Фейсбук и сега политическото номадство не е ново явление. Mm-hmm. Отдатира от древен Рим. Няма да може така изведнъж да се избавим от него. Това е което имам да кажа за този доктор. Доктор Делян Георгиев. Да. Продължаваме промяната. Явор Божанков харесва ли?
Явор Божанков ми хареса последния път от парламентарната трибуна, като каза, аз ще се боря за България и нейната европейска същност. Същност. Да. Той ще се бори. Той. Явор Божанков. Страхотен. Горна Оряховица. Да. Дано се прибере по-скоро в Горна Оряховица. Еми, близките му имат нужда от него. Вие казахте предатели. В българския парламент такива инфантили повече не искам да виждам никога. Как? Боли ме, когато виждам в българския парламент подобни хора. Това е ужасно. Не трябва да го допускаме. Трябва да мислим повече. Добре, да, това откъде идва? От да не си верен на един човек или по-скоро това си е вътре заложено в природата? Веднъж защото... предател, винаги предател. Mm. Ама, не, но това наистина също са незначителни хора, които историята няма да запомни с нищо. Вие бягате обаче от темата как всъщност обяснявате Васил Терзиев през Държавна сигурност, а пък Ваня Григорова минава за ляв човек, човек, който се бори за малкия човек, за да бъде защитени неговите дори работни права, да живее в един свят, в който комуникациите да не са му чужди, да може ефективно да се ползва всичко, което човек в един такъв дигитален свят може да бъде... Вие за Васко Охото ли ми говорите? Не, не, за Ваня Григорова. Извинявай, що в началото. За Васко Григоров, за Васко Терзиев по-скоро. Васко Охото. Васко Терзиев, за него казвам, че го вързват с Държавна сигурност. Дори Хекимян казва... Ма той е син, виж, служител на Държавна сигурност, който поради възможностите, които е имал и поста, който е заемал, погрешка, едни пари от външно търговско дружество си ги е превел в специално създадена сметка, а не в БНБ, объркал се. И Васко... Телерика. Васко Телерика се събудил наследник и така. И с парите сега иска да купува София. Схеми. Да. И се подиграват на Григорова, че тя като студентка била работила като чистачка. Е, това тя го каза, между другото. Кой? Тя работила като чистачка. Да, да, тя го каза при Майя Костадинов. И те си подиграват. И... Защо? Кои са тези хора? В смисъл, те на базата на какво тя... са стъпили те? Между другото, тя каза... Накрадените пари от Държавна сигурност. Тя каза, на някой, който че е по времето на Иван Костов е чистила това училище. Чистила. Но пък седесарите казват да си спомни 96-та година, Виденовата зима, преди това Лукановата зима. И така, просто едни, знаете, едни не, замеренки. Да, Луканов си отиде и така нататък. Смисъл, аз на уръща може да си въпреки спомним. Казват, че пък Жан Виденов е най-честният министър-председател на България. И за мен си остава така. Просто лошо течение на обстоятелствата. На това е много по-дълъг разговор. Да, България е победена страна. България загуби и студената война. И като победена страна, тя нямаше чак толкова голям избор. Знаете ли, тогава... Никога победения не решава съдбата си. Победителите му е решават. Така, вие, че, вие си спомняте да тогава шоуто на Слави, който имитираше Жан Виденов и казваше от Ванкувър до Владивосток. От Ванкувър до Владивосток постоянно го повтаряше. Също той тогава Слави също беше срещу правителството. Това е друго. Ванкувър до Владивосток. Това беше идеята на съвещанието за сигурно сътрудничество в Европа. Което да. Ето беше да се създаде единна система за сигурност в Северното полукълбо, Ванкувър до Владивосток. Обаче... Без Азия, разбира се. Вие си спомняте много добре там. Общо взето Америка се опитваше да влияе. Така че, нали, но това е терминология от речника Студената война и този дипломатически. Да. Което най-вероятно не са, не е пределно ясно на хората, които го бръщолевят, така че няма нужда сега да ги получава. И ние сега от... Ай, те винаги мислят, че знаят много, господин Патарински. Да. Ще ви кажа нещо. Какво от това, че знаеш много, когато това, което знаеш, не е вярно? Файда. Сега да се качим с вас на автобус. От къде? От Свобода... До къде да стигнем? Ето тук да знам, не съм се възмал на тази линия. Не ме занимавайте с такива. Ей, това, ли е? Това са някакви лозунги. Да. Нормално, всеки си има някаква пресентиман, симпатия. От надежда, нещо. От надежда, господин Ангелов. Еми не от Ванкувър до Владивосток, със сигурност, но като сега. Това
някаква символика, момичето е избрано. Между другото, интересно е. Симпатично е, не виждам нищо проблем, но в това сега не е нещо, което се. Става, просто можем спокойно и в автобуса да си говорим. Да, защото пък, примерно, ухото може да призове да се качиме в двата джипа с охраната и да отидем да изедеме по един стек за 2000 лева, нали? Между другото, направи интересна кампания Ваня Григорова и на хоро се хвана, и с хората. Да. Еми, да. Тя си е част от нашия народ, тя... част от нашия фолклор. Нашото... А това, което сме ние. А рекламният клип с новото не е като чу 2 милиона и каза да. А. Това също е много интересно. Да, готино. Готино, защото 2 милиона имат нужда някой да им каже да. Имат нужда, наистина. Имат. Имат и ще излезат. Ще излезат. Добре. Даваме ли оговорка, че ще направим и след балотажа едно интервю. Да видим тогава как ще се случи този балотаж. Да видим кои са така отличителните. Ще видим резултатите. Те бързо ще станат ясно. Да, защото само няма за районни кметове и за... Точно така, няма да има нужда да се чака много. Та, няма за вас кухото и да има толкова много гласове. По-лесно. Една голяма купчина от ляво. Аз обаче не мога... Не, от ляво ще е голямата купчинка, отдясно по-малко, принтер... по-тънко тесте. Принтерите бързо ли ще сметнат? В секцията по-тънкото тесте отдясно, дебелата купчинка от ляво и да вижда. Принтерите бързо ще ги сметнат и ще им влияят ли по някакъв начин на тия принтери, тия флашки? Те според мен искат да си начукат гласове, ама те резултата няма да позволява такова нещо да стане, защото разликата ще е толкова голяма, че според мен. Видяхте ли в Северозапада, видяхте ли го това клипче и с това завършваме? Дето една жена каза, бате, цено, тук ние сме си наши хора, дай тук да пишем и пишат по бюлетините. Хората, примерно, са гласували за партия, те зачеркват и преференция, защото си наши хора. Еми, помага. И се оказа, знаете ли какво? Че тази жена е от ППДБ. Е, разбира се. А... Ема, чакай, вие, нали, колко време вече говорим, тяхното лицемерие е фрапиращо, нали? Защо? Естествено, че от ППДБ, откъде не? От БСП няма такива хора. Аз съм четвърт век член на партията. Такива хора няма при нас. При нас е по-различно. Честни хора са така, съвсем други. Идваха и те на Позитано на едни среднощни заседания с Корнелия Нинова. Тези са като магнит за измамници. Смисъл, това е нормално. Но бързо ги разбраха. Дори и самата Корнелия Нинова бързо ги разбра, че... Е, той и самия Кирил Петков за себе си знае какво представлявам. Още не го е казал. Най-вероятно в понеделник вече ще го съобщи. Край на... Еми да, аз Кирил Петков лъгах, мазах. От сега ви оставам в добри ръце, довиждане. Беше ми приятно. Да пуснем, пуснем по една сълза. Еми, аз май няма да се разплача. Добре. Предстои да бъде интересно. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви за това, че сте откровен, че не лъжите и казвате какво мислите за... За мен беше чест също така. Казвате какво мислите за хората и то така и трябва. Защото в YouTube хората, те си преценяват, че има коментари отдолу и вие, не вие чуждо, знаете. Пишете. Както казват по Северозапада, защото, нали, преди малко говорихте за Северозапада, уники си преценят. Да, всеки сам си преценя. Кой е истинския? Кой е истинския? Дайте по един палец, харесайте ни и, разбира се, отидете да гласувате, защото София има нужда от кмет и да покажете, че не сте хора, които коментирате политиката от дивана.